Станция Центральная ЖПГ. Внимание! Крутите се затварят. Следваща станция Княгиня Мария Луиза. Next station Княгиня Мария Луиза. Надежда.
Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Белидунов. Next station Белидунов.
Is it a minimum? Okay. Внимание! Выйдите из отвая. Следующая станция – клиника. Next station – клиника. Зарен. Ой, Рим, Рим, Россия, принцесса. Вратитесь и затварят. Следующая станция – Люрин. Next station – Люрин.
pak i bez mamy pobliżu. Ja tego nie mam. Нас снимка трап. За трети път се возя на Дисни номер 0. За първ път гора има картите. Глобус, централна Зепедена. Ето там е Апет. Беше видеото на тяло, сега бе харесва за това първото видео, в което снимам станциите Лавов от централна ЖП гара, Княгиня Маривай, Лиза, Ханко Брат, Надежда, Бели дом, Фомско шосе и Обеля, Сливица и Люай също в реален живот. Сега съм ги показала в София 72, на последния живот. Да, това беше от мен. Чао!